приятели, днес ще се опитаме да стигнем Diamond Rank в новият сезон на Brawl Stars. Добре, имаме Rank Boost, което на мен ми харесва. Haste, я трябва да видя мапа. Добре, чакай все пак. Ти бъди. Как играеш въобще ранката, аз не мога да намеря героите какво играш. Не мога да играш това ранката, ти ведно тик. Може, ако знае как да играеш тик. Теж да е добре, ама. Едгар е най-бърз, какво да правим? Добре, пригодно. Давай, екшън. Добре. Това не е добре. Аре бе, кога ще се спомня там мечка, бе? Но как лагва обаче заради мечката, човек. Заради голямата война, според мен. О, лагва, много. Я пишете в коментарите дали лагва. Добре. Не? Не. Този е много гаден. Добре, направи нещо. Браво! Той уби кутията, майко. Почти сме гол от едно. Ще имаме Mythic Star дропче. Не, това искаме. Бъс. Ясно е бъс. Бъс. Само трябва да си силни съотборниците. Защо? Вижте, той има само Hyper Charge. О, не. Едгар има само Hyper Charge гаджет. А той няма ли пари, бе? Да се знаят, бе. Добре, водим ги, което на мен много ми харесва. Много хубаво това. Да ги водим. 24, 25, 26, 20. Абе, ние много бързо го взехме това, бе. Бата, то бъз... Бата, ти... Май лагва обаче. Не знам. Да. Лаги. Yes. Айде да колките. Violation. What? Не си ми кажеш. What? Защо бъза ми сприцели? Как умрях от гел? Не мога. Не. 75, 76. Бием. Не бием, всъщност. Мислим се, че бием, но не бием. Не! 89, 90, 90, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! Yes! И те бяха близко да ни бият. Обаче не им се получи. Моля те. Моля те да бием. О, не пак ли бе? О, това е мита много добре. Първо ти трябва да ще Едгар и ще им скачаш на главата постоянно. Ама ние бием по принцип. По принцип колкото само трябва да се промени гаджета, защото този гаджет на Хейст е ужасен. Тя гаджет на код. Добре, пак сме. На 100 сме и трябва
Сега ги бием много тежко. Не бе, колко не е зле. Колко не е лош. Тук играят. Не успях. Добре, 58 на не. Едгар. Искам се запазя супер пауър. Не! Той ли наби 40%. Как си? Защо имаме ботове? Какво това е бот? Не играем с бот. Нашият бот има бот! Да! Брат ни е губен. Ой, бот, защо? Има 3 бота. От техния бот сигурно има един бот и това е. Техният бот има един бот. Не, на 8 ми оставих. На 8. Или на 6. На 8 беше. Добре, не, бързо, нашата е на 20. На 20, на 9, на 8, на 7, на 6, на 5, на 4, не! На 3, червено. Мапът е този. И ги избираем с този. Не, те имат биби сега, брат. Или крови. Не мога. Защо се сгрешния гаджет, ако ти влязат в близо, какво правиш? Ау, да, моето положение. Тома няма, да не са ме били един път. Което значи, че ние не сме умирали. На нас не трябва много да бъде звезди. Ако беше твърде 10 звезди, те е толкова готин. Те имат първите 3 звезди, Не, аз умирам. С 2 кров. Не. О, дявол, не. Какъв е шанса, бе? Добре, още един пребит. Да, то лагва. Убийте един човек. Убийте едно човече. Убийте един човек. Не можете ли? Не, те бият. Yes. Брат, странна на игра. Запечели Mythic Stardrop. Моля те. Бос. Една е. Ако ми кажеш, че те имат дуби. Избери просто това, с което ме добраш. Или да нямат. Дали нямат дуби? Нямат дуби. Не падна. Те имат Mythic човече. Защо не се появява толкова много? Бата, защо ти не ходят натам? Не. Не ви водим 2%, защото те ще ни водят сега. Добре, имаш правилно гавърче, което за мен не е добре. Айде по-бързо, бе. Водят ни с няколко си процента. Което не е хубаво. Не е хубаво да ни водят, разбираш ли? Да, разбирате ли, не разбирате?
50% моля. А се! Да. Добре. Аз оцелявам, нали? Добре. На другия съотборник не е жив. Той само ги убива. Добре, супер! Браво, бе! Аз ще умра тук обаче един път. За 10 секунди. 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не! Да! Гол от едно! Митик! Имаме митик звезда! Yes! Верно! Не. Това не е вярно. Наистина. Приятели, не мога. Има още. Гол 1, гол 2, гол 3, после сме дали на да се молим по нам. Да. Трябва да спечелим. Игра на прави. Искаме да спечелим, нали? Брат. Добре, играем с 3 рунда. Не, то е Едгар, брат. Само Отиса може да го пребие. Добре, вземем да начали. Добре, супер, Отиса ще ги пребие сам, май. Май Отиса ги бие сам, обаче. Браво, бе, Отис! Браво! Отис, затова го мисля за добро героич. Според мен е много добър. Просто буквално аз едва нацелвам супер, дори не знам какво прави. Но докато не гледам клиповете, нали? И докато не го правят на мен, Отис. Да се молим. Да печела. Да. Те имат Едгар и една пък Едгар като... Тук е брат, аз нали ви казвам. Пребити... Бихме. Абе пък почне да лагва толкова игра. Какъв ми е ранг? Аз пък какъв ми е ранг? Какъв ми е картона? Добре, промени се на зеленко. Добре, това е добре. Через 124 блинка. Ми загубил около 100 и няколко си пък, който ми не харесва. Не стахме да сме повече с... Добре, да не говорим. Ако някой е със Ел Примо, аз ще бъда Емс. Искам да видя просто наша какво ще изберем. Добре, май да бъда Примо. Добре, аз ще бъда Ел Примо. Супер сме. Добре. Мисля, че не се спълваме. Мисля, че се спълваме преди за това да изберем се. Добре. Емс и Ел Примо са много добри и Франк е много добър. Едгар. Той спамеш само. Той дракото, което те имат е спамещо, ама... Добре. Убиха драко. Убихме драко. Купе не върве. Брат, този Франк е много силен, да знаеш. Не! Добре. Играм с един гол. Добре, това е добре. Абе, ние спидрънваме обаче. Което е супер. Тук вече не знам наистина кой да избера, ще го избера. Добре, ти бъди бас. Хайде, бъди бас. Приятел. Моля те, бъди бас. О, не.
Аре, той не може да избере герой. Ето ни върна в лобито. О, добре. Давай, давай. Можеш, ако искаш, дай на Майк Сонг. Добре, дай на Майк Сонг избра. Добре, давай. Аре да игра пацани. Другите според мен са избрали. Просто играта не ни пуска. Време е за момента на истината. Защо има да се... О, не да поети. Този е мастер на всичко. До макс. Това не е добре. Нема много зле. Не. 2020 пишеше. Yes! Не. Ако беше това с супера, ще да вкарам гола, но... Не беше супер. Да. Може ли да не вкарвате, защото искаме да спечелим? Значи, да, играем до един гол. Къде да знам кога играем до един гол, бе? Толкова от ми размаза. Тук с кой да бъда? Добре, ще бъда тук с които не знам защо. Не ще бъда с него. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хайде. Добре, стрелички. Трябва да спечелим, задължително. О, да, за да убием меч ще ни е най-трудно обаче. Да. Защо? Те ни убиха всички, бе. Но те имат меч, който е с 2 живота. Това не е честно. Да. Да имат живот, който е такова с 2 живота. Айде, да пробих. 10 на 6. What? Кога стигнахме 10? О, не знам, сигурно би ги цепи. Добре. Супер. Имам чувството, че не съм полезен въобще. Не знам защо. Добре, бием за сега. Не за сега. Мек! Yes! Поне Мек беше живот. 3395. Абе, ако спечелим би трябва тази игра, трябва да спечелим. Голд 2! А почнахме от Silver 3. Hold Zone. Това е малко от този. Емс. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Едно. Точно на първата секунда почна играта. Не, те имат Леон, ние нямаме Леон, те имат Шели, ние нямаме Шели. Шели според мен ще бие Едгара, но давай. Това ще е малко хейтане за мен. Така, спрем хейтането. Добре. 18-20. Абе, как варвим по 2%? Да, защото направим дали по-бързо. Тоест една секунда са 2 секунди. Са 2 такива. Ясно. Бием. Айде, брат, 22 на 100. Gold 2!
Go to и... не. Скин на Лола. Добре, спечелихме сега нов скин, който е супер. Между другото. А за Gold 3 какво ли ще отключим между другото? Трябваше когато ставаш Legendary да е Legendary Star Drops. Когато ставаш Diamond, да е Legendary Star Drops. Добре, Франк. Този гаджет. Приятели, много сме близко. Остават ми много малко. Ама много малко. Разбира се. Честито много година. Да. Честито! Честита победа. Просто нещо. Честита победа. Която е така вързана. Ако играем до един гол, ще получа един гол. Къде да знам кога играем с един гол и кога не играем с един гол? А таните кога се беше заредила хайпера? Да, хайпера на нито се зареди. Не! Айде! Честито. Победата ви е кърпа вързана просто, защото сте... Просто сте много добри. Къде да знам какво да сте да правя? Аре бе! Аз съм сам на трима ли бе? Какво да правя аз? Какво да правя ми? Кажете ми. Да, ето, браво! Победихте. Какво друго? Не, вече не на другара. Тук ще се почват големите маки. Тук ще почваме да губим много. Бъди Елпримо, бъди Скуик, откъде да знам. Ти го нямаш, бъди Дайнамайт тук. Бъдете някакви големи ранкови, бе. Кое, бъди с тоя. Сега моля те. Да, някой нот респондинг. Джем граб. Реко не знам. Добре, качваме 3, 2, 1. 3, 2, 1. Старт. Аре, 1, 2. На 2. Трябваше да е 3. Те имат кит. И какво правим ние, като те имат кит? Я ми кажете. Какво правим ние? Те имат кит. Те, искам и аз да имам кит. Ще го апгрейда на маха, аз тика, нали ти казвам. Вижте, може да става невидим. Абе, аз го убих този кит и как продължава да бием с... Обаче на кит не знам стар пауърите. Да, ние загубихме, то се е ясно за гадния кит. Кит, знам, че как си голд, кит. И как си голд. Добре, молим се в момента на малка победа. Не се. Нямахай се. Не си помисляй. Не. Гадното китче, бе. Убийте ги. Как не можете, бе? Но не ви е верно. Не. Ще се разрава. Не. Да. Убийте гадното опрема. Моля ви. Не бе, но защо бе? Раби ми се.
Не мога. Приятели. О, не. Пак ще бъде леко. Да, Едгар, бъди. Бе. Ама защо не си Едгар? Ама бъди просто натисни някой герой. Едно копченце. О, не. Приятели, отказвам се. Чао. Айде, Бел. Честито. Избра най-сетния герой. Честито. Този е Diamond 2. Ще има всички герои. Дори имаше Кит. О, не, те са едно. Негови. То никой не взима, то никой не се бие. Само нашия. Аз не се бия дори. Ама как? Как умираме? Мръсня Едгар. Съжалявам, приятели, ама... Вижте го какво. Вижте го като... Не мога. Това е много ужас. Не искам Едгар да се... Ужас. Не трябваше да съм Едгар, бъди код. Ти бъди. О, не, ти нямаш. Бъди. Да. Ще съм Едгар. Те ще ги спламя. Там бибите нямат. Имат пак Честър. Колко за 10. Брато ми е кубен. Так е ясно. Виж, когато има Едгар, има герои, които са по-силни от Едгар. Обаче, когато нямаме Едгар, имаме герои, които са точно Едгар. Какво да направя? Трябва съм с герои, които са по-силни от Едгар. Нямам ги. На 9 право. Не бе! Ама не бе! Това не е ужасно. Ще има много загуби. Като миналия път сигурно ще стане. 9 на 9. Не, ще умра. Внимавайте. Не му скачайте на гадния Честър. Особено. Не мога. Трябва да го направя. Не мога. Рискувах. Много тежко. 2. Отново. Да се молим. Ще спечелим. Два човека играят, верно ли? Да се молим, че ще спечелим. Добре, ти бъди, браво! Това искам да сте бързи. 3. Ти казах 3. Добре, моля ти се да спечелим. Да, нямаме шанс, то се е ясно. Честита победа. От сега да ви кажа. 4, 6, 8, 10. Не се спря. Опала! Абе, как те са повече проценти, бе? Да. Много сте зле. Нашето не се мести. Тим. Ама нищо не правя. Да. Нищо не правите. Направете нещо, бе. Може има втори епизод. Наистина. Есть.
няма шанс. Според мен. Не трябва да стигнем първо гол 3, после даймонд. Не знам в момента на гол 3 сме в момента. Ама не бе! Защо сте толкова зле? Моите за нищо не стават отново! Отново за нищо не стават! Искам вече да получа червен картон. Добре. Емс. Ти просто герой. Не знам какво да си. Ако искаш да бъде дълг. Вече не мога. Моля да спечелим. Трябва да спечелим. Трябва да спечелим. Да. Опаля. Абе, наше не може да стреля, бе. Не му даваше. Айде. Гадно. Едгар ще го препия, брат. Искам да го смажа, да му. Не мога. Едгар, бабе. Не очаквах такова нещо, ама наистина. Как не го убих? Как не убих? Спри така! Бе, моля ти убиха Франка, бе! Убиха ни Франка! Благодаря, че ме хилна, наистина. Не мога. Що нещо направите? Моля, направете нещо, бе! Майко! Дай пас, бе! Дай! Убий! Сега! Дай го! Включи! Добре. Да свърши. Моля те, време свърши. Времето трябва да свърши. Искам да свърши. Go! Отново голд 2. Отново. Не мога. Изнервих се много. Добре. Бро. 3, 2, 1, моля те почни. Брат, ако са някакви бибита, брат, не мога. Сигурно са някакви бибита, откъде да знам. Бибита, не мога. Супер. Не. Да. Тара, брат, ги преби. Не ги преби, ами преби нас. Ще се разкараш ли, бе? Май не се разбра. Давай тук. Не мога, приятели. Не мога. Просто ако ви харесва това видео, моля ви, абонирайте се за канала с камбанката. Лайквайте видеото. Чао, че полудях.